Здравейте! Днес ще поговорим за специфичната издръжливост или това е издръжливостта при високоинтензивна работа. Тя е изключително важен фактор в тренировъчния процес, тъй като тази издръжливост участва в повечето спортни игри, в професионалния и в аматьорския спорт. Тук в последно време голямо внимание се обърна на показателя максимална кислородна консумация, но специално при този тип издръжливост тя не е чак от такова значение. Тук от основно значение са окислителните способности на клетката, тъй като тази издръжливост е свързана с натрупване на окислителни продукти. Основният фактор, който влияе върху окислителните способности на клетката, това е митохондриалната активност или нейната мощ. В тази връзка аз разработвам в момента продукт, който е почти вече в производство, с комбинация от много мощни антиоксиданти в изключително оптимални дозировки, който влияе точно върху регенерация, автофагия на клетката и по този начин вие поддържате в митохондриалната си функция в оптимално добро състояние и това е свързано с състаряването на организма. Ако те не работи добре, организма много бързо се състарява и се получават вътрешно възпалителни процеси. Когато съм готов с този продукт, ще ви го представя. А сега да продължим конкретно по темата за тази специфична издържливост. Като втори фактор след функцията на митохондрите, тук влияят окислителната мощ или антиоксидателните ферменти, които също се намират в клетката, тяхната мощ. И не на последно място, това е анаеробната гликолиза или това е разграждането на гликогена при отсъствие на кислород. Друг фактор, който има важно значение, това е хемоглобина, защото хемоглобина пренася кислорода в кръвта и по-скоро глобина, който е протеиновата част на хемоглобина, а пък активността на червените кръвни клетки се влияе от техните алфа-адренорецептори, които се намират на тяхната повърхност. Така че виждате колко е сложен този процес и не е необходимо само да притежавате максимална кислородна консумация, за да постигнете високи спортни резултати. Ако имате нужда и ще се радвам за да мога да ви консултирам, моля да ме потърсите. Желая ви приятна събота и неделя!